keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Здравейте! В момента сме тръгнали към Лозенския манастир, нашата следваща дестинация, отново включваща градски транспорт. Ето как изглежда пътя. И наистина си е доста уморително. Някъде към 1 час излиза да го провървите пеша. Ще видим дали ние ще успеем да го провървим и да стигнем до манастира. Общо взето да. Надяваме се да спрем по време на пътя за почивка, защото на мен ми става лошо. И съм гладна. Значи, ти не каза на хората нищо. Здравейте хора! Днеска сме петък, 26-ти. Сега сме поели към Лозенския манастир. Благодаря за информацията. Аз вече им казах това. Да, реално това път вече не трябва. Реално си носиме този път храна. По-различно от предния път. Предния път бяхме заложили на някакво китайско. Ето се оказа не чак толкова вкусно. Сега сме си взели скара с малки салатки. И така продължаваме прехода. За сега вървим от приблизително 15-20 минути. Може и по-малко да са, не знам. Не съм засичала. Но сме горе-долу на 1/3 от пътя. И сега продължаваме. Целта ни е Божия дом. Да, реално аз гледах снимки на манастира и беше доста красиво. Картата пише, че имаме още 29 минути пеша, така че има пеперутка, да. Да, имаме още 30 минути път, сега ще видим. Аз искам да спрем за малко, за да си починем, защото вече ми идва в повече. Аз съм градско чадо, така че не съм свикнала на такива преходи. Ще видим дали ще издържа. Тук пътя е много каменист. Деретата са навсякъде. Има малка сладорана там. И така живота си тече. И сега пак с най-новите новини. Смених си дрехите за втори път, защото то ми е топло, то ми е студено. Да. И със сигурност. Така че, ако ще... Оле, майко ми, си една муха ми влезда в устата. Така че, ако тръгвате на такива преходи, си носете най-различни дрехи, защото никога не се знае. Смисъл, както сега се вижда. Ей, това ако не го бях взела, ще ми е супер студено само с тениска. А пък с това нещо ми е супер топло. Наистина е много жега. Имаме още 25 минути път. Ще се обадя на мама, за да убием малко време да си поговорим с нея. Защото, нали знаете, като се почне един разговор, тук ви сме на 15 минути после. Или на минути. Хора, сега вече стигнахме до чешмата. Тя е направена от майстор Владимир Андреев. Гъркиня. Каза се Гъркиня, да. И тук има различни табелки. И да, даже пише Георги Бенковски. Пещерата, мемориалния парк. Да, това реално е алея Георги Бенковски. Вижте колко сладка табелка има. Абсолютно. Идват от там група деца отново, както в миналия влог. Да, тук що едно дете мина и си пееше: когато порасна, ще го фрасна. Ти така ли си мислил като малък? Еми не. Стигнахме, както виждате, и сега ще седнем малко да хапнем. И така.
Тези стенописи, които виждате по стените, са от 19 век и са рисувани най-вероятно от Самоковската школа. Защото Самоков не е много далеч от тук. Колкото да е странно, ето оттам се тръгва, нали, в дясно от манастира и тук по тази пътечка, ето където е летната. Само вижте колко е сладка, мъничка. Много интересно. Включихме с огледа на манастира, хапнахме си, общо всичко е супер и сега си поемаме пътя за Пащаме си бакиите долу до София. Долни Лозен. Трябва да достигнем до спирката и оттам около час и половина ни е целият път, може би общо. Тоест имаме час и половина с градския, защото трябва да прекачим доста. И преди това имаме около 40-50 минути път тук. И вече съответно долу. В зависимост колко ще чакаме, защото никога не се знае. Може да чакаме малко, може да чакаме много. Може да чакаме и 1 час. Тук между другото ядохме, беше много хубаво. Беше много оживено и както се вижда е супер сладко и може да си сложите буквално отдяло за пикник и да си седите буквално цял ден така и просто си чилвате, което си супер готино. Страхотно е. И манастирчето и нашата пътечка, по която поемаме сега, ако имахме около колела, 50 минути. Сега, ако имахме колела, сме долу за 5 минути. Чак 5 минути, не, но за 15 минути с колело или 20. Защото аз не бих се хвърлила да карам супер бързо. Ти ще се прекатуриш, ако се забързаш толкова много. Но това просто тук дори няма тук дори няма нужда да въртиш педалите. Просто... Да, ти реално така леко само бавно. се пускаш. Само трябва да натискаш спирачка. Ма трябва да е такова... от ония колела с огромните гуми. Може би. Тези са такива. Да, точно. Те са най-много за такива. Боже, вече ми липсва манастира. Ще дойдем пак и ще си намерим и още дестинации. Така че stay tuned, както се казва. Защото много хора мислят, че като си в София и не можеш да ходиш никъде, обаче не е вярно, защото просто се качваш на градски и след това пеш, така. И си отиваш където искаш. И да, ние знаем няколко места за сега, които си ги посещаваме. Обаче тепърва ще има да разучаваме за още такива лесно достъпни, пък по-натам живот и здраве ще правим клипове от по-далече. Абсолютно. И така. Сега ни чака около... Реално ще бъде по-бързо, защото ние като се спускаме сме по-бързи. Да. Като идвахме... обаче не ми харесва. Ето какви облаци отгоре са се надвисили. Дано не завали, само това се надявам. Попаднахме на един скакалец, който се водил изчезнал вид. Ето. Но ние разбихме тези неща. Тези митове. Все още ги има.